По време на тържествената церемония министър Каракачанов подчерта още, че и самите граждани на България трябва да живеят в страна, която може, желае и има воля да гарантира сама своята национална сигурност. В присъствието на генерали, офицери, приятели, журналисти и колеги от университета, министърът награди с предмет на награда Кортик общовойскови офицера от запаса полковник Стоян Денчев за ангажираност и съпричастност към дейността на Министерство на отбраната, както и във връзка с 140 години от освобождението на България и 65-годишният му юбилей. 65 години е една зряла възраст на човек, който в съзнателния си живот е направил много за страната си, направил е много и по темата с националната сигурност. Искам да ви поздравя за всички тези години, защото от едно учебно заведение, което дори леко преди 25 години се приемаше като, как да кажа, като учебно заведение, което не се равнява на другите университети, вие направихте едно учебно заведение, в което включително темата национална сигурност се преподава и то от хора специалисти. И лично аз имам немалко познати, които в същото това учебно заведение предпочитат да усвоят тези знания, отколкото да отидат в редица други университети. Разбира се, повода с годишнината, кръглата ваша годишнина и 140 годишна от освобождението на България също са един повод за една такава скромна награда. Стоян Денчев благодари за оказаната му чест и не скри своята подкрепа към министър Каракачанов. До сега българската армия, българското министерство на отбраната не е имало такъв министър, който искрено да милее за войската, за служителите, за войниците, за офицерите, за генералите от армията, тъй като той е съпричастен на тяхните проблеми. Аз се радвам за тази висока чест, която Министерството ми е отредило. Това е трета награда за Стоян Денчев от Министерство на отбраната. С първата е удостоен през далечната 1994 година. Той изказа своите благодарности и уважение към всички присъстващи на награждаването и пожела успех на Министерството. Офицер от запаса полковник Стоян Денчев връчи на министър Каракачанов пакет с вестник за буквите. Изданието, което, както нарече той, списва патриотичното слово.